Ръката му болеше, няма какво да се заблуждаваме. Реално погледнато, първите две срещи, където казах, че ми бяха по-тежки, защото ме спираше ръката, умишлено му вързаха по-здраво, защото имах малко притеснение за нея. Но в крайна сметка се получи добре. Ами при всички положения аз съм на такова мнение, че що ми е трябвало нещо да се случи, то се е случило с причина. В интерес на истината доста се чудихме с треньора и с ръководството дали да участвам в Маракеш, именно заради ръката, но в последствие наистина последните седмици се чувствах доста по-добре. Започнах вече да тренирам малко по-силно с нея, но буквално от Тел-Авив до Маракеш имах точно една тренировка борби, джудо. Преди това само кондиционни тренировки правих, реално. Това на те ли беше извадило малко от игровата атмосфера? При всички положения да, ме беше изкарало, но пък за сметка на това бях доста концентриран, доста мобилизиран. И при мен явно това показва доста положителен ефект, защото миналата година преди европейското също бях контузен. Близо 3 месеца, 2 месеца и половина. И пак на европейското първенство беше първото състезание реално след контузията по джудо и пак не бях напълно възстановен. И явно по този начин ми действа по-мобилизиращо и повече се концентрирам за самото състезание. Как вървиш с точките за олимпийска квота? Ами за момента мисля, че имам около 480 точки. Не съм, в момента съм в континенталните квоти, в момента имам квота, но до края нищо не се знае естествено. Целта ни е да миним над 1300-1400 точки, за да можем вече да сме сигурни, че ще отидем на Олимпийските игри. Тук нататък предстои ни лагер на Бълмикен, като слезнем от Бълмикен, веднага след това заминаваме за Турция на Гранд При и оттам оставаме пък на лагер в Турция 4 дни на борби. И след което имаме лагер в Сливен, Гран Шлем в Баку и Европейските олимпийски игри. Съжалявам, ако трябва да съм честен за доста неща, но гледам да не го мисля. Нали, изиграл съм два финала на европейско, и двата пъти губя, и двата пъти играя златна оценка, и винаги е на кантар работата, но стрима се да напред. Стрима се всичко това да остане в миналото и да гледаме напред и да гоним по-високи цели напред. И реално погледнато трябва да се учим от грешките си. И последно, голямата цел? Голямата цел е Токио, медал от Токио. Не просто квота, медал от Токио. Дай Боже да е златен.